След като се свърши това нещо с оценките, предстои издаването на документи на децата и след това тяхното приключване. Аз обаче ще обърна реда и ще поговоря за самото приключване, в смисъл подписването на лода, тъй като е възможно доста от присъстващите да са избрали друг вариант за създаване на документи, да не е през НеИСПО и просто ако са загубили интерес, че времето напредна, да не ги задържаме излишно. Как се постъпва, когато лодовете трябва да бъдат подписани? Най-вероятно много от вас са взели решение и са ангажирали или ще ангажират лодовете на децата от всеки клас да се оформят от класния ръководител. И в този случай вие като директори на институциите трябва да имате някаква индикация, че даден клас е готов и вие трябва да подпишете личните му образователни дела. В този случай най-лесно може да се работи последния начин. Тук в списъка с децата по класове така има и са се появили тук горе 4 бутончета, които в момента са недостъпни, но те стават достъпни, някои от тях, когато се изберат някакви ученици. Искам само да обърна внимание, че когато един лот се приключи, така да го кажем, вече в него не могат да бъдат нанасяни никакви данни за учебната година, за която той е заключен. Така че, въпреки че изписваме разни съобщения, сега ще ви ги покажа, които предупреждават за това, което сега ви казвам, е възможно по невнимание, разбира се, да приключите някои лодове. Не, че процесът е необратим, но просто хвърлите едно око на надписите и на съобщенията, които се извеждат тук, за да не че ще стане някаква беля, но да не си отваряме допълнителна работа. Идеята на този екран е той да бъде огледан от класния ръководител, разбира се и лодовете в него, и на тези от децата, чието лодове са готови, т.е. завършени, цялата информация в тях е проверена, верифицирана, те да сложат такива отметки в кутийките, или пък ако целият клас е готов, директно тук да изберат всички ученици. И с ето този бутон одобрение на лот, първия от 4-те, да кажат, че са го прегледали, одобрили са го и той е готов за подписване.